Paramente esta reclamación trajina ova agonija sa sve da se ne saka doći do pregovara i ne saka da se reši ovo. Dobro, znači, 3 neisplaćeni plati, to je problemat, inače visината на платите каква ви? Работни условия? Най-ниска е некъде около 5,5 денари. А другите плати са зависни от квалификациите, се движат некъде от 10 до 14. А условите за работа имате на това забележка? И за них имаме забележка, меѓуто тоа е работа на инспекциите за безбедност.